Приятели, намираме се на една моя любима улица в град Велико Търново, панорамна. След малко ще разберете защо ми е любима. Заповядайте с мен, за да ви покажа ексклюзивно от нас етаж от къща. Welcome! Надявам се, доколкото на апартамента да ви е харесала. Аз съм в моята любима част, терасата, с гледка към любимия ни град. Идеално за да се прекарвате времето с вашето семейство, с вашия любим човек. За повече информация и огледи, свържете се с мен, Диан Златанов. РБГ. Ние се подписваме под нашите обещания.